Във връзка с проблемите с масовите кражби на горива, управителят на товарни превози в БДЖ Любомир Иванов предостави обобщени данни от 2012 година насам. Средният разход на гориво се увеличил с около 2 литра, което ще рече реален преразход от над 2 милиона лева. Във всеки един от действащите 53 дизелови локомотива има инсталирани GPS системи, действат обаче само 16. От 10 камери, монтирани на местата за зареждане на гориво, пък не работи нито една. На 60 локомотива ние ще монтираме камери, които ще следят поведението на машинистите, движението на влака. Ще има така наречената черна кутия, която ще записва всичко всекидневно, денонощно. На всички места, където се зареждат локомотивите, също ще инсталираме камери. Любомир Илиев допълни още, че злоупотребите не идват само от източването на гориво, а и от надписване на пътните листи и маневрената дейност, която се измерва на час. Като пример беше посочено, че само за декември месец извънредният труд е бил на стойност 400 000 лева. Когато се хване даден служител да краде, да злоупотребява, веднага ще бъдат снимани обяснението му и няма да има предупреждение за уволнение, ще бъде дисциплинарно уволнен. Новосъздаденото звено за превенция на посегателствата и анализ на риска ще сформира 3-4 екипа за цялата страна с контролни функции, които ще включат специалисти от експлоатационната дейност и юристи. Всички предприети дейности ще целят осъществяването на по-комплексни проверки и намаляване на злоупотребите в българските железници.